И здравейте, хора! Аз съм Джеф 321, това е нашата игра на CS Warzone. Ще поиграем малко с ботове, да потренирам, защото сега ще влезна в някой сървър. Пак не се е бъгнал. Много е гадно. Така, честно ти го казвам, компютър. Но поне моя понася CS, а не като на някои. Един от тях се казва... Айде да не казвам сега. Добре, ще кажа. Канала му, можете да го видите, е КТ Games. Не съм довършил. Да кажа ли другата думичка? Хайде. Добре. КТ Games. Мор. Оле. Майко. Окей, хама. Супер ужас. Издайте, извините за прекъсването. Но... Омага! Кой посмя да ма... Килни дай тили, бе, тили. Я видим мапа. Добре. Странно. Ще ги видя аз тия. Какво ми се прави тук? Ей, сега ще ги напухаме на хубаво. Ела ти мина после на мушката. Този терорист не може да естествено. Ари бе. Стига се трепе у моите хора, бе. Супер, убиха го. Добре, явно аз съм Сесил, който е слад. Обезвредих я. Всъщност стои. И обезвреди. Така. Шингън. Хоп. B6. Тръгваме. Значи имам 200 патрона, 6730 лева. И в момента мога да си изхарча 300 патрона. Не, 100. Yes. Чин. Оле. Трепима. Ту. Как? Не, вече ги почвам ги наред. Наред ги почвам, честно ви казвам. Ама вече ма ядосаха до край. Ще търпя аз това. Не сте познали. Сега. 4. 6. О, да. 6. Елати ми сега тук. Само да... Майко, убиха ма. Само че аз убих абсолютно всички, освен един, който му уби накрая. Бях с 11 кръв. 2-2. B4. 6. B6. Продължаваме с играта ни. Сега. Вики лече на там, аз дойда тук. Къде ходиш там, бе? Къде си? Ето там! Кил. Удар. Кил. Оле. Хайди. Ила.
Удар. Чакам за удар. Кой откъде ма стреля? Долу ли е? Удар! Триш! Хедшот! Ужас! Оле! Тук вече бяха доста. Не. То пък е с автоматичен снайпер. Не. Ужас. Автоматичен снайпер тип. Ма аз не разбирам защо терористите имат по-хубави оръжия от нас. Полицаите. Да са правили на терористи. Не, аз съм с полицай още от много време. Така. 4. 6. Би. 6. Би. 1. 7. Това значи 5. Да. Ето сега. Би. 7. Ето готово. Сега този пистолет е по-силен от снайперите. Чувам се не е по-силен. Все пак да имам. Оле! Да видиш как и приехала бързо оборудването. Илати. Телевизия. Асистенс. Трябва подкрепление. Оле. Ари, сега ще си... Пак точно фамилия. Но сме юли. Майко. Ще излезе. Смен, не знам си какво ми. После като излязахме, викам и къде такива и може да кажа да ще излезе. Тук има някакви въобще. Ужас. Не знам. Трябва. Направо. Ужас. Удар. 15 куршума. Удар. Нахапиш паметта на таблета. Супер. Хайди. Да. Имам... Оле. Имам 24 кръв. Трябва да си резетна щака. Почнах ми наново. Нова ексит, аз имам. Нямам патрони, бе. 7. Седем, готово. Сега вече. Вече съм си наред. Вече сега тук трябва да има някой, кой да ми е за подкрепление. Кой стреля ти? Оле! Бум! 3. Оле, 2 куршума. Не, няма да рискувам. Така. Не трябва някой да си на следващото място. Бих ми. Би 7. Айде. Абсолютно готови сме. Хоп. 3. Елати с мен. Всички тук за подкрепление. Аз съм тук. Така. Ти иди тук. Нямам заплаха нещо или... Да. Това беше такова. Първо цял трябва да те вади да си хапнеш. Да. Тия отидаха. Тук има ли някой? Добре, че стой тук да охраняваш. Аз чувам да... Оле, тук има престрелка. Ти моля се щупи? Да. Тук трябва да има някой терорист. Трябва да има, не може... Ето го! Туф. Убих ли го? Не, туф. Мамо! Къде ма оцели тос? Вземи цялата кръв.
леко, нали? Къде би застанал отзад, тя зад него стоя. Ако ми дойде някой терорист тук, ще ме разкатай, защото съм на 19 хелт. Оле! Майко, избухването на бомбата направо ми изкара къла. Би. 7 би. 6. Готово. Какво стои? Шегон се. Не, си остана на пищака все пак. Къде изчезна, бе? Стой тук да охраня. Тихо, ти охранявай, там аз ще охраняваме и тук. Оле, оле! Тук има някакви там. О, има там някакви. Да ги почваме тук. Освен да ги почвам. Друго не знам. О, как? Откъде? О, явно откъде са му убили. О, не, тук има много терористи. То смъртта. Полицай, че бие, то е ясно. Ужасно, направо ужас. Окей. 2, бай. 4. Бори, не, командо. 6. Би, 6, би, 1, 5, би, 7, би, 6, би, 7. Готово. Освен да кажа, готови сме за трепене. Друго няма. Оле, тук сме се насъбрали целия полицейски народ. Тук там ще има някакви. Да. Нали, път има и ще сме. Къде са всички Къде са всички терористи? Откъде някой оцели нещо? Тук имам полицай, не мога да е оцелил. Оле, терористи! Ще седиш там! Оле! Туф. Яко. О, не. Фак. И това за сега мисля, че беше нашия епизод на CS. Надявам се да ви харесало. Абонирайте се за канала, лайкните ми клиповици и до скоро!